искаха ми тънката снага. Аз си снага, никому не давам. Аз си снага, никому не давам. Браво! Браво! Пейма. Зъм, гънкиле, зъм, батовите, хоп, троп, момите, рвит, батовите. Мама, показваш бе. Я си върви. Вижте, мама е отишла на воденица, на воденица, скрива магарица, на воденица, хрива магарица, зъм, ганкеле, зъм, батовите, хоп, троп, момите, рит, батовите, зъм, ганкеле, зъм, батовите, хоп, троп, момите, рит, батовите. Дано магари падне, мама да се забавя. Дано магари да падне, мама да се забавя. А пък какво беше? А пък тя да прибере Ярденина, ама как беше тук? Записама, нали Петко? Пей сега. Лентата да се скъбиш лентата. Лента, нали има лента? Дадам. Купих мед, купих едно друго, тя ми даде и бъркам и пие по-малко. Мед? Да. Мед и Сярата отказаваш ли? Не е сярата, нещо друго. На върха на вола лежи поцелула, а по пътя прашенки чакулби страшен, да си ебни дебни като котарак, да си ебни пучица помирак, дебни като котарак, да си ебни пучица помирак. Ала! Опа! Иха! Ама снима. Снима мататика. Давай. Бе, няма вече. Някой друга фаните, айде. Коя? Някоя. Одевиде топи. Одевиде топя. Първата песен. Тя е хубава. Коя тя? Дето от начало дойде. Да. Нали в начало почна да я пееше на стойка, нали? Какво беше? Гумно беше. Какво беше? Каквото беше. Ай, давай. Не справи, какво беше, ме? Може и забравила това беше. Да ми забравиш. Той син каза, че си върви и ако излезе да погледне, мама я няма. Ето да се снима тук. Ще покажа на лицата там. Найси. Останаха ми 15 минути. 3:15, да. Първата песен. Тя я забравя. Научих се как останки, че се поебаваш. А на мене как останки пучица не даваш. Хоп, да. Зам, ганкеле, зам, бачувата. Още, давай. Няма ли вече? Няма, не е свършено, ма тя беше някаква друга, но. Да. А тя ме записва и после ще ме разнася по това на... По интернета. По интернета. Няма да пиши ми. Как беше първата, ма? Я те знам коя беше, аз не разбирам твоите песни. Ти ги говориш ясно. Ти ги говори ясно. Да. Долу, така, отдолу нога правиш. Даже има. Искай да се Да, пей да там, пей. Не пуснала звука. То беше за нянките, ма най-напред. Какво беше? Къде ти е на кеп, ма какво беше? Нянките.
какво беше? Тя По-надолу между читана видяха сключена рая. Не, тук беше, какво беше розите? Две рози цъфнали, а между читана видяха сключена рая. Ей, бах, мам, това ако е живот, значи това ако е къл, това... А не, нищо. Дим. Айде. Да, бе. Сколько не знаем, тя чуваш пак съм гързина. Остава да си направя гледанка на нас, ще му полиснат във пресата. Красиви са, хубави. Идеални маймунки. Да. Видяха две рози, как цъфтят. Как беше, ма? Как беше, ма? Не знам, аз твоите песни не ги знам. Аз знам само моите. Видяха две рози как цъфтят, а по-надолу между читана видяха сключена рая. Дай ми, моми, водичка, с твоята дясна ръчичка. Дай ми, моми, водичка, с твоята дясна ръчичка. Ай, ха-ха, твоята дясна ръчичка. Дадах водица, Той ми гръмна китката. Я му дадах водичка, той ми да гръмна китката. Ай, ха-ха, той ми гръмна китката. Абе, момко, я ми дай китката. Абе, момко, я ми дай китката. Ай, ха-ха, я ми дай китката. Той се към мен повърна и китката ми даде. Браво! Да, моята беше най-хубава, нали? Да.